Здравейте! Реших да направя урок как да се регистрираме в Google. Ще си направим регистрация. Ще влезем в своята почта. Нека да започваме. Отваряме си един терминал и пишем. Отваряме си Google. .bg. Така. И натискаме на вход. Извинете. Имаме две възможности. Да влезем, ако имаме акаунт, и да се регистрираме. Ние нямаме акаунт, това трябва да се регистрираме. Пишем си името. Това не ми е истинското име, но за урока ще свърши работа. После пишем Смърши. Сега иска парола. Потвърждаваме паролата. Някакви години. 84-та, някъде юни, някъде 12. Мъж. Това е тук. Пише някакво. Някакъв акаунт. И акаунта ми почта. И се регистрираме. Натискаме съгласен съм. Тук има няколко отметки, които трябва да бъдат отбелязани. Можем да ги прочетем тези линкове, но в момента няма какво да ги четем. Тук иска да въведем номер. Аз ще се въведа номера. Значи, като се въведе номера, тук се пише кода, който ще ви бъде изпратен на мобилния телефон. Желателно да се напише номер на мобилния телефон и че на стационарния няма как да ви изпратят съобщението. Нека да въведа номера. Написах номера и натиснах отдолу бутона, който беше който беше за потвърждаване. Сега идва следващата стъпка. Дава ни възможност да сложим някаква снимка. Да видим.
изпреварени и се избираме от компютъра. Ще сложа това. Ето. В момента се качва. И се нагласим тук. И натискаме задаване като снимка на потребителя. И натискам следващата стъпка. И сме готови. Ето. Тук се дават известия. Тук имаме възможности, които вече имаме, които ни се дават за търсене, изображение, карти, почта. Да отидем на почтата. Това вече ни трябва. Ето. Имаме и служебни съобщения от Google. И менюто. Това е една нова опция на Google+. Нещо като социална мрежа на Google. Ето, дори тук не иска да си прибавим приятеля. Друго. Имаме си блогър. Имаме си преводач. Карта. Друго интересно и YouTube. И се влизаме с регистрацията на от Google. Ето. И влязахме в сайта на YouTube. Ами, това е за този урок. Ако има някакви въпроси, можете да ми пишете на този имейл tutorials с лс накрая @gmail.com. Благодаря за вниманието и чао!